Как се нарича организацията, от която сте част? Ай, това е зловещ въпрос. Може. Казах ти да ги видиш предварително. Явно хората те подозират, че ти имаш организация и част от нещо. Да. Виж как те хванаха на тях. Аз съм бил част от нещо. Да. И как се казва тази организация? Държавна сигурност. Уф, пак ли до това опряхме? Ето това. Нали знаете, ако си признаваме всичко, най-добре. В крайна сметка това е сигурност на държавата. Сигурност, да се надяваме, че не е нещо друго. Сигурност на държавата, абсолютно. В истинската сигурност.